аз очаквам тази дискусия. Аз съм Велизар Соколов. На 91 година се занимавам с интелектуална собственост. От времето съм на специализирана юридическа кантора, която се нарича с консултинг. Като ще си позволя да вземам страна за или против, независимо от тема. А по-скоро искам да поставя един основен проблем или един основен въпрос, дали всички тук около тази маса четем един и същи документ. Защото, както започнаха обществените, слагам голяма кавичка, дебати, защото до сега с изключение на този дебат не е имало, чух страшно много неща, които независимо от многократния прочит на акта, така и не можах да ги открия в текстовете на самата акта. И ще си позволя да взема повод от последното изказване. И така, докато се цитирах от господина, който се изказва някакви текстове, аз се прегръщах страницата на акта и се казвам, чакай да сега къде ги пише тези неща. Ще започна отзад напред за генеричните растения и сортовете, за генеричните лекарства и сортовете растения. Мисля, че доцент Соколов много добре каза и подчертава в нейната презентация, че акта дава възможност всяка една държава в националното си законодателство да изключи прилагането на нейните разпоредби по отношение на патентите. Даже в нейния глас имаше така известна горчивина за дискриминация между отделните обекти на индустриална собственост. Нека, колеги, да ни стане ясно едно нещо. Интелектуалната собственост се състои от авторски и сродни на авторското права и от права в индустриална собственост. Правата в индустриална собственост се простират по отношение на различни обекти. Едно са изобретенията, където имат патенти, друго са знаците, които се защитават като търговски марки, трето са сортовете растения, четвърто са породите животни, промишления дизайн и така нататък. Българското национално законодателство е дало изключително изчерпателна регламентация на обектите на индустриална собственост и е разграничило в отделни закони, отделни специални закони, отделни обекти на закрила на индустриалната собственост. Така че, ако акта дава възможност да се изключат патентите, където има закон за патентите и регистрацията на полезните модели, то означава, че лекарствата, които подлежат на патентоване, излизат от извън обхвата на акта и няма защо да се притесняваме за генеричните лекарства, тяхното използване, разпространение и каквото и да било по силата на акта. Второто нещо, което е за зърнопроизводителите, това е в парламент, които както ще да удари зърнопроизводителите и други такива хора, където отглеждат породи животни, може би и тях ще ги удари. Искам да успокоя всички зърнопроизводители, че акта няма да се прилага по отношение на обекти, свързани с сортовете семена и породите животни. Той излично акта си каза, документа си каза, че си поставя за основна цел борба с фалшифицирането на марки и пиратството, като фокусира вниманието на държавите, подписали споразумението върху тия два конкретни обекта на интелектуална собственост. Така че, нека да спрем да включваме в името на популизма и лекарствата и зърнопроизводителите. Те не са, въобще не влизат в факта, ще могат да продължат да си съществуват и да си работят. Така, после нещо друго, което искам да изясна, което страшно много касае разписаните в факта наказателно-правни способи и как ще се екстрадираме, ще се съдим в Америка, пък американците няма да съдиме тук, защото основен принцип на наказателното право е, че не може да има директно прилагане на нормативен международен акт, международен инструмент в наказателни процедури без тези процедури да са транспонирани в националния наказателен закон. Значи нищо, което пише в факта, което касае наказателното производство, не може да се приложи директно, независимо от разпоредбата на член 5 или 4 на Конституцията. Значи, когато става въпрос за наказателно-правна система, не може да бъде инкриминирано деяние, което не е разписано като специален състав в особената част на наказателния кодекс и то не може да бъде разследвано и разкривано по начин различен от процедурите, които са разписани в наказателно-процесуалния кодекс. Така че нищо в тази област няма да се случи по простата сила на акта. От тази гледна точка, нека да представим да се притесняваме за това, дали санкциите предвидени в Америка ще бъдат налагани в България и дали те ще имат един или друг характер. Значи това са общи постановки, които наистина може би вършат работа по време на митинги. Хората много им вярват и се въодушевяват.
Видяхме го, съгласен съм с това, но тук масата, тази кръгла маса си поставя за цел малко или повече да даде възможност да се изкажат мнения, които са правно валидни. От тази гледна точка, нали, си записах няколко текста, които бяха цитирани, ще позволя да ги зачита, ще се опитам да бъда във времето. Значи, член 6 имал някакъв проблем в член 6. Аз четох член 6, ще го прочита пак на всичките му точки. И той, напротив, той изцяло подкрепя именно това, че акта е нормативен инструмент международен, който цели гарантиране на баланса на интересите на хората, които създават и които потребляват. Разрешете ми, моля ви се да го прочита, за да не го тълкуваме повече. Член 6 в прехода на Европейската комисия. Всяко от страните по споразумението гарантира наличието на процедури по правоприлагане на своето право, които да позволяват ефективни действия срещу всякакво нарушение на правата върху интелектуалната собственост, обхванати от настоящото споразумение, значи всякакви, но обхванати от настоящото споразумение, включително и на бързи производства с оглед предотвратяване на нарушение, както и на правни средства за възпиране на всяко последващо нарушение. Те са разписани в последствие в самата акта. Това е принцип. Тези процедури се прилагат по такъв начин, че да се избегне създаването на препятствия пред законната търговия и да се осигурят предпазни механизми срещу злоупотребата с тях. Значи, акта самата казва, когато транспонирате разпоредбите на този нормативен документ в националното си законодателство, моля ви се, бъдете така добри да гарантирате да не се създават препятствия на законната търговия и да се осигурят предпазни механизми срещу злоупотреби с тях. Включително това дава и малко отговор на притеснението на доцент Заков, че няма достатъчно много гаранции в акта. Да, те са принципни гаранции. Това е международен акт, подписан от държави, в които действа континентална правна система, англосаксонска правна система. В част от държавите, да си призная честно, аз не знам каква е правната система. Този акт трябва да бъде до толкова общ, че да може да бъде приложим в държави, в които културата, правната доктрина са различни. Той не може да бъде конкретен. Не може да ви разписва в подробности какви точно гаранции да бъдат този. Точка 2 казва. Процедурите, приети, поддържани или прилагани в изпълнение на разпоредбите на настоящата глава, следва да бъдат справедливи и безпристрастни, да гарантират подходяща закрила на правата на всички участници в тях. Значи акта не защитава правата само на носителите на права по интелектуална собственост, но на всички участници. Те не следва да са ненужно сложни или скъпоструващи или да водят до неразумни ограничения в времето или на оправдани забавяния. 3. При прилагането на разпоредбите на настоящата глава, всяко от страните по споразумението следва да взема предвид необходимостта от пропорционалност между тежестта на нарушението, интересите на трети лица и приложимите мерки и правни средства за защита и санкции. Отново акта повтаря, че трябва да има баланс, трябва да се гарантират интересите и правата на всички участници в процеса. И накрая, никой от разпоредите на настоящата глава не трябва да се разглежда като изискваща от която и да от страните по споразумението да търси отговорност от свои длъжностни лица за действия предприети в изпълнение на техните служебни задължения. Значи, да ви призная честно, нищо това, което господина каза, че се казва в член 6, току-що аз не го видях написано в същия този член 6. Член 6 каза? Член 27.6. Така, значи ще стигнем и до член 27. Но започнахте с член 6. Така, сега, нека да стигнем, не, има го и 6. Не, няма да изчетем цялата 6. Както сте тръгнали от член 6 до 27, вероятно ще прочетем цялата акта. Сега, господин, много ми се моля, запазете тази интонация за някъде, където примерно има смисъл. Вашата каква е спрямо колегата? Просто казвам, че в член 6 няма това. Той не ви е студент по право, той е човек, който опонира на вашата позиция. Не, в момента аз опонирам на неговата, защото той се изрази първо. Окей, нека да стигнем до член 27, точка 4, няма да го чета цели. Благодаря. И до 6 ще стигнем, нека да стигнем до точка 4. Вижте сега, колеги, не може да стане дебат без да смисъл да си кажем какво пише в документа. Иначе можем да си... Нали сме се събрали да се запознаем с акта. Ние не можем да имаме мнение за или против акта, ако не познаваме акта. Колеги, всички ще имат възможност да се изкажат. Аз ще се опитам наистина да сведа нещата само до тези злободневни теми. Член 27, точка 4, колеги, не касае наказателно производство. Не касае наказателни мерки или каквото и да било.
И си позволявам да кажа, че тук може до голяма степен объркването идва от една известна неточност в превода. Това оригиналният член 27.4, господине, което аз съм прочел както вас в оригинал на английски. Реферирам към наш диалог от пред парламента. Така е. Така. Значи, основната грешка идва, че акта в член 27.4 използва термина claim. Legal claim. В официалния превод на акта на страницата на Европейския съюз пише жалба. Значи, claim на английски, аз даже бих препоръчал на парламента, на правителството или който ще ратифицира акта, да възложи една експертиза на филолог, лингвист, който да обясни какво точно означава думата клейм. В моята практика, аз работя с английски от повече от 20 години. Клейм означава претенция, искане, иск, гражданска претенция. Няма елемент жалба, няма елемент тъжба. Думичката жалба, която използва превода, допуска възможността, че става въпрос за тъжбата по силата на наказателния кодекс и става въпрос за някакво си наказателно производство, от което вече избликват спекулациите кой, пред кого и как ще се разкриват личните данни на лицето, което използва даден акаунт. И тук идва втората терминологична неточност в превода, където акта използва думата акаунт, т.е. достатъчно данни, които да идентифицират лицето, което стои зад акаунт, чрез който е възможно да бъде извършено нарушение, като в оригиналния превод, т.е. в официалния превод на член 27 се използва думичката, сега ще ви я цитирам точно, точка 4, чийто достъп се предполага. Which account, казва английския вариант, а преводът чийто. Тоест, според мен тази неточност дава възможност също за неправилни интерпретации. И ако си поправим лингвистично превода и се окаже, че по разпореждане на компетентен орган, въз основа на предявен правно допустим граждански иск. Значи, когато става въпрос за граждански иск, ние се гмуркваме в гражданското производство, където единственият компетентен орган не е нито полиция, нито прокуратура, нито който и да било друг, а гражданският съд, пред който ще се разгледа гражданското дело по същество. Значи, става въпрос за предявен граждански иск, процедура гражданска, компетентният орган, ерго съда, може да разпореди на доставчика на услуги да разкрие незабавно на правопритежателя, който ще се явява ищец в същото гражданско производство, данни, за да може той да си докаже пасивната легитимация или ответника по гражданското производство. Колеги, това се прави в гражданското съдопроизводство в България от толкова отдавна, че могат да ви разкрият с едно удостоверение от съда, с едно съдебно удостоверение и банкови сметки и друга информация, която е много по-чувствителна от това, кое е конкретното физическо лице, което седи свършено с това за акаунта. От тази гледна точка, когато вече става ясно, че говорим за гражданско производство, за съдебно разпореждане на съда, за прилагане на член 95 от Закона за авторското право и сродните му права в сила от 2006 година, всъщност се оказва, че чрез член 27.4 реално погледнато нито ще се промени практиката, нито ще се промени статуквото, нито ще бъдат нарушени нечии лични права. Ще се разкрият конкретни лични данни на конкретен нарушител, по отношение на конкретно нарушение и по отношение на презумпцията за невинност, тя действа в областта на наказателното право. А когато имате едно гражданско производство, нарушението, колеги, слушайте ме все пак, когато ви говоря, нарушението ще е предполагаемото влизане в сила на съдебното решение. Във всеки един друг етап това нарушение не може да бъде наречено нарушение. Така че съвсем законно и нормално е,
когато има основание да се счита, че е извършено нарушение, този, чието права са нарушени, да поиска от съда да разпореди да бъдат разкрити данните на лицето, срещу което се води делото, за да може това предполагаемо нарушение вследствие на гражданския процес да стане твърдяно. Понеже много говоря, ще спра сега, имам още бележки, но се надявам, че ще ми бъде дадена възможност да ги коментирам пак. Благодаря.